Показвам ви следващата порция блузки и риски. Започваме с първата. Най-цветна в жълто. Розова риска от памучна материя с леко вталяване в талията. Материята е много приятна. Нещо по-ефирно. Много е лекичка материята. Нещо подходящо за под сако. Много нежен нюанс. Пепел от рози. Същата и в друг по-неутрален цвят. Не може и без малко флорални мотиви. И завършвам видеото с една много нежна рокличка. Вижте близък кадър на материята. Цялата е покрита с много дискретни камъчета, които ви придават блясък. В талията е най-тясна с ластики и долу се разкроява. Виждате и на снимката как стои.